Здравейте! Днес ще ви представя двоичното пресмятане. Тъй като за да използваме двоични числа, трябва да сме запознати с правилата за пресмятане, които са същите, както в десетичната бройна система, понеже и двете системи са позиционни. За пример ще ползваме малки числа, като ще започна с пресмятане десетичната бройна система с числото 10. Записваме 10 и записваме неговата основа 10. Записваме знак за събиране и записваме следващото десетично число, което също е 10. 0 плюс 0 е 0. 1 плюс 1 е 2. Получаваме 20, което е десетично число. За да продължим напред, ще трябва да преобразуваме десетичното числото 10 от десетичната бройна система в двоична, като следваме правилата от схемата, дадена в първия видеоурок. Разделяме на 2, тъй като искаме да получим двоично число. И основата ни е 2. 10 делено на 2 получаваме 5. Тъй като 5 е цяло число, записваме 0. Съответно 0 ще го присвоиме на числото А. Следва отново да разделиме 5 делено на 2, като получаваме 2,5. Записваме цялата част и отдолу записваме единица, тъй като имаме остатък. Прехвърляме, присвояваме в А числото. Следва да разделиме 2, делено на 2, получаваме 1. Тъй като е цяло число, записваме 0, присвояваме на. Следва да разделиме 1 на 2, получаваме 0,5, записваме 0, записваме единица, тъй като имаме остатък, прехвърляме на 3. Понеже стигнахме до 0, приключваме и съответно сме получили нашето двоично число, което е 1, 0, 1, 0 с основа 2. Сега ще извършим събиране, като събираме две еднакви числа, а правилата, по които може да събираме, са следните. 0 плюс 0 е равно на 0. 1 плюс 0 е равно на 1. 1 плюс 1 е равно на 1, 0, което двоичната бройна система е 2. Прилагаме от таблицата и виждаме, че 0 плюс 0 е 0. 0 плюс 0 записваме 0. След това имаме 1 плюс 1. 1 плюс 1 получаваме 1, 0 или 2. Записваме 1 плюс 1, 0, прехвърляме единицата. Последствие получаваме 1 плюс 0. 1 плюс 0 1. 1 плюс 0 1. Записваме единичка. След това пресмятаме 1 плюс 1 по правилото, записваме 0 и прехвърляме единичката. И нашето число, двоичната бройна система, което получихме новото, е 1, 0, 1, 0, 0. За да проверим дали сме пресмятали правилно, ще ползваме познатата ни формула, която гласеше всяко число, естествено число n, е равно на k по 10 на степен k плюс ak минус 1 по 10 на степен k минус 1 и така, докато получим a1 по 10 на първа плюс a нулево по 10 на нулево. И сега да приложим съответно формулата. Записваме числото 1, 0, 1, 0, 0, което е
различно. И слагаме разрядите 0, 1, като започва по надясно наляво. 0, 1, 2, 3, 4. Съответно, получаваме по формулата 1 по 2 на четвърта. 2 на четвърта. Плюс 0 по 2 на трета. Плюс 1 по 2 на втора. Плюс 0 по 2 на първа. Плюс 0 по 2 на нулева. Съответно, изкепваме или премахваме нулите и следователно получаваме 1 по 2 на четвърта плюс 1 по 2 на втора. Така, но тук следва да е равно. На четвърта 16 плюс 2 на втора 4, като това е равно на 20. По проверката се вижда, че сме смятали правилно. Общо взето това е, което иска да ви покажа.